Окей, приятели, здравейте от мен, Митачито БГ. Днеска ще играем Rusty Lake, Cube Escape, а това е Case 23. Сега. Я, бе, преди аз се беги от тук. Беги се от тук, че каза, бе. Така. Сега, кой ще правим? Сега ще видим кой ще правим, защото аз толкова знам. Къде бяха настройките тук отгоре? А да, първо да махнем звука, защото не ми трябва, нали? А всъщност... може да има звук. Сега само да не бъква. Какво е това? А, чаптър 1 от 4. The Murder Scene. Ага, ага, добре. Тей, тук има умряла. Тей. Тук има... прозорец. Няма нищо. Тей. Тук има... какво има? Тук има някаква горяща къща, някакви такова, да. Добре. Тук има гарван. Добре. Тук има... тук има нещо. Тук има цигара. А, взимах я. А, тук взимах нещо. Какво е това? Нещо place of paper. Нещо такова. Какво има тук? Тук трябва да търсим нещо. Какво е това? Painter of Lady of the Lake. Parrot. Необъксумбумния. Винсент Ван Гог. Bedroom in, нещо си, 4. Ако трябва да правя тук, нищо не знам още. Опа, какво стана, бе? Какво стана? Чакай, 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 чакай. Какво стана? Трябва да търся някакви неща, добре. Те, какво има нататъка? А, тук има... какво е това? А, матроски. А, гълъб. Чакай сега. Как трябва да се вади това нещо? Аха, една по една. Добре, може би сега трябва да ги подреждаме. А, не. Какво е това? А, роза. Роза. Аха, тук има роза. Аха, свана го, свана го, свана го. Добре, тука. Готово сега. А, риба. Риба, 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 риба. Аха. Може би тука. Е, май да, това си мяза. Оп, кръв. Кръв, кръв, кръв. Тук има. Тук има. Кръв. Та деца режи. А, яйце. Ето черното. А, роза пак. Добре. Значи риба. Кръвта. Да, пробваме се и той. Може би тук трябва да го турим. А, ключ. И ключа може би и тук. А, не, за нас е. Добре. Той го направихме. Какво има тук? Оле, тук има книги. Оле, майко. Оле, ле, той как трябва да се вдигнат, бе? Аме. Тук си има някаква последователност, ние знам какво е още. Какво има тук? Опа, взимах пак нещо. А, може би тия неща, да. Добре. Кое има тук? Тук има... а, риби има. Добре, тук може да се прави нещо, ама ще видим кога ще е. Кое има тук? Нищо. Празно. Тук, празно. Тук, тук заключено. Тук, тук празно. Значи тук може да бягам. Е. Ето го ключа. А, той явно не е за тук този ключ. Добре. Тук. Аха, какво е това? Мухи. А тук какво има? И тук заключено. Тук, тук какво има? Не го знам още. Те, я чай сега. Тук е при това кактус нещо. Видях отзадят му. Кактус.
Чайте сега да идим при вестника. Да видим и тия неща и тук може да се тургат. Да, кактус. Не. Той. Остана само едно. Ме не го знам кой. Добре, сега да идем при женската да видим там какво що има да се прави. Але. Чакай, какво излезе от устата е? Добре, аз искам да... О, what the fuck, какво е това? Paper. Има ли още нещо от нея? Не. Тук забелязах една муха ли... А, ето е, градинта нещастна. Аз я. Чакай сега, на къде отиваш? Та сега та фанах. На къде отиваш, бе? А, чумким та, знам къде си. А, ето та. Америката. Ко правиш ти там? Сега на къде отиди? На, ето та. Някой да я вижда? Ага, видях я. А сега къде е? Ага, ето я. Охо, знам какво да правя с тебе. Да смачкам. Ох, така. Кий! Може би за тука? Добре, не е за тука. Ами за тука? А, тук намерих нещо. Пейпър. Добре, какво е това едно? Тук ще има някакъв код. Точно. А! Вратата изчезна. Нещо има ли още по тази? Няма. Добре. Какво трябва да правим сега тук? Те. Три тук. Едно. Някакво купче гори. Какво е това? Четири. Нещо така. Три. Те да го знам какво е това. Тейч. Да го направим и те и да мога ги гледам после. Едно, три, четири. Явно ще има още някъде още едно, ама... Ко трябва да се прави, иди си няма. А, чакай да видим какво. Аха. Ясно, тук може би... А, ето го последното е. Добре. Те. А, той не го ли усяки тук? Така, готово. Хап. Е. Хубаво. Щом не искаш от тази страна. Добре, те ще го направя. Готово. Е, аде де. Какво ми се размества ти пася? Така, всяко трябва да правя тук. Имам някаква пура. Тия мухи да ги дам на рибите. Едва ли. А, стана, бе. Е, какво трябва да правя сега тук? Той какво шава? Тя мухата бяга. Е, какво трябва да правя? Не знам какво трябва да правя, ама гледам тук тая муха как си плува във водата. Не знам какво трябва да я дам на тази скари, дали аз те мисля. Или на рибата, де да знам. Чай да видим. Хаштаг храня риби. Е. Още ли бе? Еба, ако трябва да го правя той. Ай тогава на рапана ще да, да го дам. О, това е много време. О, не. Ти много време върви.
плува. Добре, ай ще пробваме да видим в рапана, ако иди, какво ще стане. Предполагам, нищо няма да стане, де. Нали? Айде ме. И... О! Котта на бе, брат, в това пръз бе да лъба. Тя светна. Вау. Интересна. Бабулечка, тя свети. Така не бях виждал до сега. Чакай, спри. Давай, влез в устата и... Е... What the fuck? Ключ. Найс. Nice. Е, сега този ключ би трябвало да е за тук отдолу. Yes, бе. Кво е това? Folder. Някаква папка. The Lady of the Lake by... Кво? Кво? What? Lacus Fleo. Добре, кво е това? А. Тук има някакви кодови да го ева. Какви са тия кодови? Не знам, ще го мисля после. Сега видим сега, ай ти... Лакус Флео, кво е? Може би трябва да го сложа във вестника. Я, тука, да. Оп, фейт. Телефона, аз не знам какво трябва да правя тук. Опа! Ф! Чай сега, Ф е четвърта буква, нали? A, B, C, G... А, не! Ато е първата, т.е. едно. Тъто е... Баян назади. Те, чай сега, тук на номер започва 024. Още 3 цифри. Като гледам... Не знам. Тук има някакъв код, който дори не го знам. Какъв е, що е. Тук има някаква папка, която дори не знам каква е. Ко? Аха, аха, разбрах. Тя трябва да се гори. Ясно, ясно. Значи той. Значи първото е купче. Купче. Значи първото е купче. Купче. А после имаш една ръка, нали? После някакво очо е тук, е това ли? Е това ли или е това? Майче, ето и ще. Добре, някакво око. Някаква църква е тука. Добре. Чайте. Да си го запиша някъде този код. Все някъде ще ми потреба, знам ли. Така. Чай, значи първо е квадрат, триъгълник, кръгче с точка и слънце. Така. Сега може би да ги видя горе-долу. Кубът е първи. Тоест кубът е първи. Куб, ръка, значи кубът е едно. Е, сега кубът е едно, ръката е две. Кубът е едно, значи кубът е едно, т.е.
Кръгчето е едно, ръката е две. Значи това е две. Така. Следователно, след това... това... горяща църква е 3. Т.е. слънце тя беше 3. И очото е 4. Добре, значи очото е квадрат. Добре. Добре, до тук разбрахме. Обаче къде ще го ползваме този код, се пита в задачата. Тук няма нищо. Тук и тук няма нищо. Може би тук има нещо да се прави. Не мислите ли? Аз като гледам... Добре, тая си вдига. Тук има зелено със същото. Стават еднакви. Аз май разбрах смисъл, ако ме питате. Да. Разбрах смисъла. Как да го направя. Значи така, така, така. Така. И така, така, до тук така. Сега. До тук е черно. Добре, знаеш какво, я ги остей така. А пробваме първо с черните. Така. Той, може би. Той. Той може да го оставя за последно. Ще ви кажа защо, защото няма знаци. А, има, бе. Той. Така, квадрат ми трябва. Квадрат. Квадрат. Тъпото е, че няма друг кръст. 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 Така. Сега ми трябваше някакъв символ. Ама такъв няма никъде. Няма. Не знам, той ще е малко трудничко да го направя всъщност. Трябва да помисля как горе-долу да ги... накарам да... Нали, как да ги накарам да са... вдигнат всичките. Защото, нали, ме разбирате. Може би има някаква уловка. Това, ако вдигна с това... черно, после това... Не. Не е тъй както аз си го мисля. Добре. Тъй. Черна. И така блокирва. Може би ако на... Как беше сега? Това така, така. Тук има същия знак. Това... с това. И сега тук е много така деликатно да го е... Аз кое вдигнах? Ага. Това... сега кръст. Кръст. Кой кръст да вдигна? Ей, тия двете трябва да ги оставя за последни. Означава, ще ми трябва два кръста да оставя. А да помислиме сега.
Не. То фактически той ми е останал, нали? Сяде. Зеленото почва първо, обаче ако почна от зеленото така... Кръст. Тук има един такъв кръст. Тука. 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 Сега друга черна книга няма, нали? Нека цъкна някоя, но те, че не става. Значи, ако направим пък последния начин. Зелено, зелено, после кръст. Така, така. Тей. Тей. После. После. После да и това. Кръст, друг кръст, такъв. Имам ли? Чакай сега. Да и тоя квадрат да го сложа, да го вдигна него ли? Мога и тоя квадрат да вдигна. Мога и тоя квадрат да вдигна. После мога и тоя кръст да вдигна. Той мога да вдигна. Той мога да вдигна. Сега ми трябва пак квадрат. Този квадрат мога да вдигна. Една книга остана. Той мога да вдигна. Той мога да вдигна. И това да е. Ей, те можех и да го направя. Не знам как да го направя, уважаеми зрители. Той просто е малко трудничко, наистина. Не съм мислил, че тук това ще ме затрудни. Как да ги вдигна сега? Да, да помислиме, да погледаме, да помислим, защото може би ще намериме как се минава, нали? Сега 100% има някакъв вид на книгите. Добре. Кажи, а Пикачу, сега ли точно намери? Добре, ще правим черна. Друго черно. Бяло. Бяло. Примерно. Но тук нататъка на къде? Ако направим така. Така. Направим така. После да и туй. Той. Той. Брей. Тук е квадратче. Тук е квадратче. Това. Този кръстено носен поход. Това, така, и така, и, ей, кое има тука? О, ето го бе, къде е било. Добре, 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 намерихме го. Всякво беше, първото беше кръгче, нали? Може пък и да не така. Второто беше триъгълник надолу. Така. Три беше слънце. Ето го. Сега трябва да го търся наново.
Ето го. И последното е квадрат. Оп, направи го. 0, 2, 4, 3, 5, 5. Те пък върши. Опа, аз къса си листа. 0, 2, 4, 3, 5, 5. Добре, да видим какъв е този код. Много ми е интересен какъв е този код. Значи 4 3 5 5. Ама не е това. О! Какъв ще е кода, бе, тогава? Ами ако той е телефонен номер 024 355. Think finish in the puzzle. Call the number. Да, трябва да се обадиме на номера, ясно. Добре. Значи какво казахме? 0. Айде бе. 0. 2. 4. 3. 5. 5. Аз звук не чувам в играта. Хело. Дето Вандамир. Yes. Is this rusty leg? Say the word. Ей, тия думи ги познавам. А, той не е ли от... То не се ли обажда на бабата в мелницата, бе, да го ева? Мисля, че май там се обажда то. Какво става тука сега? Кво е това земетресение? Кво стана тука сега? What the fuck, човек? Какво ти стана, бе, матко? Къде замина горе? Кво става тука, бе? Кво ти, какво поправи, бе? А, 1, 4, 2, 1. 1, 4, 2, 1. Готово. Може би сега той е кода за ето шкаф. 1, 4, 2, 1. И, yes, бе. Evansens. Нещо си. А, тук има някакви снимки. Ма не мога ги видя, нещо стана. О, чаптър 2. The Investigation. Окей, значи тук има 4 части. Лятото 1972, моят офис. Добре. Значи, уважаеми зрители, спираме тук и ще продължим в следващия епизод, за да минем, нали, това офиса му и така. До следващия път, приятелчета.